Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Георги Велчов е изпратил въпрос, който е свързан с управлението на екипа на Ферари, като конкретното питане е дали ако Ферари бяха заложили твърдо на единия от двамата си пилоти като номер едно, щяха да избегнат грешките от първите състезания и сега в края на шампионата щяха да имат по-добър шанс срещу Хамилтън, някой от тях да се пребори за титлата. Наистина, винаги има този спор в управлението на всеки един екип от Формула 1 за това дали да бъде твърдо избран един от двамата пилоти за водач на отбора, а другия да бъде негов подгласник, негов помощник в хода на първенството, или борбата между тях ще развие по-добре отбора, ще даде равен шанс, по-висока мотивация и за двамата да постигнат по-добри резултати и това би могло да донесе по-добри резултати. Исторически погледнато, отборите, които са постигали по-добрите резултати, са били тези, в които винаги е имало изграден приоритет на един от двамата пилоти в началото на шампионата, в изграждането на отбора и така нататък. И дори двамата пилоти да не печелят еднакъв брой точки, водача да е този, който води отбора, обикновено тогава, когато има такова ясно разграничение на ролите вътре в самия отбор, успехите са идвали по-лесно и са били по-видими, дори по-ярки. Значи, примерите в това отношение са безкрайно много. Като примерите за обратното, че отбори, които са оставили двамата си състезатели да се състезават един срещу друг, са се проваляли в не един и два шампионата, в които дори двамата са имали най-добрата кола, са много повече. Значи, примерно, най-така харизматичните примери в това отношение са шампионатите за Уилямс през 81-а година, когато Алан Джонс и Карлос Ройтеман се бореха за титлата, или през 86-та година, когато се бореха Нелсън Пике и Найджел Месъл, шампион стана прост. Така че в това отношение има много различни теории от гледна точка на публиката, от гледна точка на това, кое е честно, кое не е, но истината е, че наистина отбор, който постига добрите резултати, като Тирол, примерно, като Ферари в ерата на Шумахер, приоритизира единия си пилот, нещата се подлежат и в крайна сметка успеха се постига. В Ферари в настоящата ситуация беше много трудно в началото на шампионата, вече конкретно към въпроса, да бъде избран един от двамата пилоти за водач. Логично това би трябвало да бъде Себастиан Фетел, и когато Биното заяви, че ако шансовете са 50 на 50, тези 50 на Себастиан са малко по-големи, в крайна сметка имаше много сериозна съпротива и много остра реакция от страна на голяма част от медиите, от публиката, от хората, които са свързани вътре с самия отбор. Аз мисля, че и по време на телевизионните предавания неведнъж е ставало въпрос, че за разлика от много други пилоти, млади пилоти в Ферари, Шарл Люклер съвсем не е без нужната подкрепа. Зад него стои човек като Никола Тот, свързани с принца на Монако и така нататък. Така че той трудно би могъл да бъде поставен априори в позиция на втори пилот при Себастиан Фетел. Още повече, че самите резултати, това, което различава ситуацията в Ферари тази година, примерно от ерата Шумахер, е тази, че Себастиан в една най-малка част от състезанията, и не само в първата половина, особено във втората половина, всъщност в квалификациите особено, нямаше тази скорост, която да го изведе като приоритетен пилот. В крайна сметка, когато ти нямаш нужната скорост, било заради това, че не ти е удобно колата, заради гумите, заради това, че не чувстваш подкрепата на отбора, факторите са много, но резултатът е този, който трябва да определи статута на първи и на втори пилот. За Биното беше много сложна ситуацията да определи априори
водач на отбора да бъде Себастиан Фетел, втори да бъде Люклер или обратното, което пък съвсем не изглеждаше реалистично, особено в началото на шампионата. Идва едно младо момче, да, прекрасно, много бързо в Алфа Ромео, но първо с не абсолютно стабилни резултати, с грешки, които всеки млад пилот прави. Няма нито един млад пилот, който да е започнал кариерата си по безпогрешен начин. И Хамилтън, и Макс Верстапен, които сега са вече в така възходяща фаза на кариерата си, правяха много повече грешки в първите години на участията си. Така че, как да избереш Шарл Люклер за водач на отбора? И в някаква степен мисля си, че политиката на Ферари се балансира и дори в последните състезания с това, че даваха приоритет ту на единия, ту на другия. В крайна сметка в момента и двамата изглеждат, говорим за около Гран При на Мексико, и двамата изглеждат доста, доста успокоени, доста добре разбиращи ситуацията, в която се намират и те, и целият отбор. И загубеното вече е загубено. Какво би станало, ако единия от двамата имаше приоритет в началото на шампионата? Трудно е да се каже. За мен по-скоро е важно това, че ако Ферари имаха и нужната техническа стабилност в началото на шампионата, можеше всичко да се развие по един съвсем различен начин, защото, примерно, повредата в Бахрейн не беше свързана с управлението на пилотите по времето в колата на Шарл Люклер. Той твърдо щеше да спечели първата си победа, и то още в самата ранна фаза на първенството. Самочувствието, което щеше да придобие и той, и хората, които пряко работят с него, защото отбора винаги е разделен на две групи. Едните, които работят с един пилот, другите с другия. Нещата може би щяха да тръгнат в друга посока. Ако отбора беше управлявал по-добре самото участие, примерно в квалификацията в Баку, без да прави той втора обиколка с медиума, с които в крайна сметка се удари, беше спечелил pole position с най-бързата кола, категорично беше най-бързият пилот през целия уикенд. Всичко можеше да е различно. Себастиан Фетел също в определени условия, при определени настройки, които примерно в Австралия, до ден днешен отбора признава категорично, че колата е била окей в първото състезание, но не е била добре настроена. Нещо, което не е грешка нито на един, нито на другия пилот, нито пък на управлението им. В крайна сметка това е част от работата на техническия екип. Но те бяха супер бързи в Барселона, но след това не се адаптираха правилно към конкретните условия. Много са винаги факторите за успеха или за неуспеха. Както каза Льюис Хамилтън, да, ние категорично нямаме най-добрата кола и тази година, но в крайна сметка имаме най-силния екип, най-добрия отбор като хора, като комуникация между тях, като всичко останало. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.